Здравейте хора, ние сме Каско Самар и това е 7 секундно предизвикателство. Да, общо взето е 7 секундното предизвикателство, всеки предизвика другия нещо и той трябва да го направи за 7 секунди и с 7 предизвикателства. Който не успее да изпълни предизвикателството, другия рисува на някаква част от тялото. Мъжки полов орган. Да. Без на мъжка полов орган. Да. Добре. Малка ножица хартия, кой ще е първи? Значи Као предизвиквам те да се уриниш 3 пъти в 7 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, не успя. Успя само веднъж. Обаче силно, бори се! Не се. Много яко. Това ти малкият го нарисува. Изпълни, не, изпей част от цялата песен, без значение коя. Цялата песен. Happy birthday to you! 3, Честит рожден ден! Едно. Поздравям от рождения ден на Марио. Поздрави, Марио. Добре. 1-0. Као, предизвиквам те. В 7 секунди да си завършат, това ще е гащите. Не гащите в контролна. 1, 2, 3. Предизвиквам те да разкажеш накратко, много накратко, колкото се вмести с 7 секунди, приказката за червените шапчета. Значи някакво момиче отива, изяжда вълк и баба я изяжда и ловец ги спасява. За себе си. Предизвиквам те да кажеш първата си фраза от напиването на кава и Васко за 7 секунди. 1, 2, 3. Искам още. Не, 5, 6, 7. Още един. А каква е? Още едно шофе. Нещо такова. Ти... Да. Тук. Добре, бе! Добре, аз съм топачен, мам. Добре. Колко стана? 3 на 1. Добре. Предизвиквам те да кажеш с колко завърши по човек природа в 5 клас. 1, 2, 3, 4, Четворка! 7. Си носи това от 5 клас. Ама сигурен ли? Да, 100% четворка. Аз исках да се боря за петица, ама Владимирова не ми да. Добре. Каме също нещо. Ти си. 4-1. Да. Добре, предизвиквам те. Едно отбив. Не, това е елементарно степен. За 7 секунди да кажеш колко епизода на Haswell си изгледа. 1, 2, 3, 4. Да? И аз съм гледал 2. Ако не се брои това, когато сестра ми гледа. Аз съм гледал само по телевизия. Хубаво. 3. Мой ред. Шетих се. Ти си го лапал. Да влиеш този химикал. Бате! Айде, Няма, отказвам се! Виж колко вкусно. Няма, отказвам се! Ой. Айде, реализуй ми кой! Не, накрая. Да, много яко. После ние стикаме. Какво? Гейското. Решаваща битка. Значи, предизвиквам те за 7 секунди да кажеш имената или какво са тия 3 човечета. Шотландец, Нептун Бога на морето и мистер Бизнес от Лего на Муви. Да, успя точно на 7-та секунда. Перфект. Добре. Последното предизвикателство. Кажи за 7 секунди трите си имена. Васил Младечков. Браво! Да. Да, 3 на 3 още. 4 на 3. Какво? Бяхме равни. Ти печелиш. Защо да печеля? Надявам се да не бъде.
Обаче аз И беше 3 на 3. Да. И последният ще е дела. Да, За да е интересно. да, чао. PewDiePie имитация!